обучение по техническо обслужване и ремонт. Добър ден! Намираме се в залата за диагностика. Сега ще ви демонстрирам монтаж и демонтаж на гума на тази машина. Благодаря. Първо трябва да разлепиме гумата от джанцата. Благодарение на този механизъм, наречен мета. Закрепваме джанцата благодарение на едни куки. Те са прикрепени към самата машина. На това устройство му викаме пета, нарича се пета. Благодарение на нея изваждаме гумата от самата джанта. Ето вижда се как се повдига самата гума. Натискаме, за да се завърти. И то само се изважда в принцип. По същия начин и за другата част. Така. След като сме свършили, махаме старата гума и поставяме нова. В зависимост каква е гумата, гледаме посоката. В нашия случай самия крайтер не го показва и в зависимост каква ще я слагаме. Ще сложиме дясно. Намазваме. Трябва да се гледа ръбът на джантата, понеже гумата, ако не постъпи правилно под ето този ръб тук, ето е, има вероятност да се скъса. Затова натискаме здраво, може да се спре няколко пъти, за да я приблъднем пак. И готово. Колега, стабилна помпа. И ето една нова странка. Сега ще ви покажа как се балансира гума на диагностичния уред. Така, сега трябва да спра. Сега спираме. Така, благодаря. Поставяме гумата. Прикрепяме здраво. И стягаме. Преди това проверяваме дали има тежести по гумата. В нашия случай няма. Въвеждаме настройките. Каквито трябва, те в принцип сега са наведени, така че няма значение. Пускаме гумата. Така. Изчакваме да ни покаже показателите.
10, външното е 25. Търсим подходяща тежест. Европейски измерения на професионалното обучение. Гост-специалист от Германия ни запознава с техника на Bosch. Извън класни дейности. Свободното си време ние вършим любимите си неща заедно. Това са Мирослав и Даниел, завършили с автотранспортна техника в нашето училище. Нека разберем сега с какво се занимавам. След като завърших 12-ти клас, получих свидетелство за професионална квалификация техник на автотранспортна техника, шофьорска книжка категория B и диплома за средно образование. Продължих образованието си във Великотърновския университет. В момента съм дипломиран бакалавър по специалност педагогика на обучение по физическо възпитание и работя като учител по специалността. Продължих образованието си във Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Завърших бакалавърска степен психология и в момента уча магистърска степен дипломация и национална сигурност. Благодаря ви, момчета. Бих се радвал да ви видя като преподаватели в нашето училище. И ние. Реализацията на този филм бе не е само отговорност, но и забавление. Готови сме.